Днеска Ливърпул загуби заслужено гостуването на Фулъм с 3-2 срещу отбора, който най-много затрудни Мърсисайдци на Анфилд, завършвайки 2-2. Но така малко да се позамисля, такъв вид загуба е по-скоро приземяваща, защото ще да бъде прекалено красиво, прекалено рано. И се сещам с един двубой, когато станахме шампиони 2020 срещу Уотфорд. Ние загубихме 3-0. Играта също не беше така безлична. Сякаш дори на момент се почутих как с тази игра ще вземем следващите си мачове, за да станем шампиони. А ние загубихме Уотфорд 3-0 и то на 29 февруари, ако не се лъжа, 2020 година. И така нещо може би подобно се случи и днес. Но ако сравним и Хикс с Арсенал Евертън, то все едно и двата отбора си спечелиха мачовете. Нищо драма няма.